Здравейте, вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия Code Health TV. Добро утро и от мен. А какво ще ви покажем в следващите минути? За развитието на COVID-пандемията, за работата на общо практикуващите лекари, в студиото ни е доктор Георги Миндов, който е председател на Сдружението на общо практикуващите лекари в София. Здравейте и добре дошли. Добро утро. Как сте? Добро утро. За сега съм здрав. Вие сблъскахте ли се с COVID до момента или не? Мисля, че да. Имам антитела. Имате антитела, но не сте усетили... Така е поздравлението. Много здраве да имаш... Това ще ли да ви кажа за честито на антителата. Това вече по повод новата година. Да, така се поздравявам. Но не усетихте COVID? Нямахте някакво разположение? Усетихте? Бях болен, да. Лека форма, но изкарал го. Повече или по-малко са пациентите, които преминават през вашите кабинети след нова година? Общо впечатление е различно. Някои работят доста интензивно, други по-малко. Общо взето има намаление, така може би с около 20-30% спрямо същия период на миналата година. Казвам, няма точно момента данни, защото все още е началото на годината. Към края на месеца ще могат да се видят по статистиката, но има определено възрастните хора избягват да посещават нашите кабинети. Все още избягват. А с началото на вакцинацията у нас промениха ли се нещата? Какви са впечатленията ви? Така, отколкото смисъл, че искат, има интерес към ваксините, не са се променили особено, защото специално мога да кажа за град София, тъй като все още не сме ваксинирали колегите. Поне първата доза да получат. Като получат и втората доза, вече ще сме малко по-спокойни. Като заявени дози, все още може би още половината колеги, които са заявили желанията, не са всички, разбира се, чакат да получат тази седмица, т.е. дозата, от която се чака от Модерна. Казахте, че сте изкарал сте вируса, имате антитела. Да. Вие ще се вакцинирате ли? Аз ли не, за сега не. Няма, безмислено е. Безмислено? Трябва да мина определено време или по принцип сте скептичен? Не, мога да го направя, ама нека при положение, че има недостатък от ваксини, да ползвам ваксини. Нито съм общински съветник, нито съм фолксвазата, за да се вакцинирам. А какви са впечатленията ви сред пациентите? Разбира се, този етап все още не е дошъл, но искат ли или по-скоро все още са плахи за това да се вакцинират? Все още не, да, може да кажем, че има един така нарастване на интерес. С течение на времето и с отсяване и действително на фалшивите новини за достата странични ефекти, кампанията, т.е. хората, самото желание на хората постепенно се засилва и аз предвиждам, че ще стане както по стар български обичай. В последния момент ще се юрне всички да се вакцинират. Тъй като в една затворена общност, примерно едно населено место, да кажем, не като София, но по-малко, където се започне кампания, първите няколко, нали, които ще са сигурни, които ще дойдат, те ще кажат на втори, ще има едно лавинообразно покачване, ще има много засилен интерес, може да стигнем дори до заветните 70% вакцинирани, т.е. но трябва да се започне. В момента кога? Хората масовото не е започнало. Кога можем да стигнем до тези заветни 70%? Ако сложим и тези, които са преболедували, дори да кажем, че 30-40% постигнем вакцинация, с преболедуват и ще ги стигнем 70. Излезе информация, че личните лекари ще могат да вакцинират. Това е решение на Националния вакцинационен щаб. Ние сме заявили такова желание още от самото начало, т.е. Ние сме тези, които имат най-добрите възможности. Ние имаме изградени имунизационни кабинети и работиме на територията на цялата страна, което ни прави уникални. Да кажем, едно рези, което е в един областен град, не може възрастният човек или човек, който е почти неподвижен, да препътува примерно 100 км, кажем, една сърница, да отиде в Велинград, където е областното рези, кое за една половина да мине, след едно тук да отидете в Благоевград да се вакцинирате. Възрастен човек няма да го направи. Единственото става лекаря, който е в по-малкото населено место, който има кабинет, има оборудване, има всички възможности да го направи. Вие допускате ли на място да се прави по домовете? Тук няма някакво решение, но аз лично за мен мога да кажа, че аз за мои пациенти, които са на легло, макар че е доста рисковано да имат някаква странична реакция, но ако те появят желание, би трябвало да могат да се ползват, тъй като не може да ги решим от здравни грижи. В друго свое интервю... Няма кой да го направи. Значи това някакви екипи на рези да идват или някаква друга организация. За мен това не може да е масова практика, особено в отдалечените населени места. Говоря село, което е отдалечено, което е с малко жители. Кой ще дойде там екип с кола и така нататък? Това е, теоретично само може да се случи. На практика няма да се случи.
Казахте, че преди Великден, вероятно, тази масова вакцинация няма как да се случи. Този логистичен проблем, за който говорите, недостига на ваксини, особено на някои места, защото ваши колеги от Плевен вече алармираха, че дори за медицинските работници няма ваксини към момента. Да, и пък на други места, където са дадени, пък остават. Пак лоша организация. Практиката ми показва от противогрипната вакцинация, която беше есента и безплатна, че около 10-15% от хората заявили желание. Впоследствие, когато дойде деня на вакциниране, когато аз получих ваксините и ви извиках да си получат безплатната напълно ваксина и да им е сложа, те отказаха под един и друг аргумент. Тоест, променяйки желанието си, те не ме уведомиха. В същия момент обаче аз пък имах по-голям от броя заявилите и бях направил един списък с резерва, като им бях казал, господа, вие сте в резервата и съответно ползвах резервите, но точно така и се получи идеално, но пак казвам, тук не е такъв случай, защото противогрипната ваксина има месеци годност и се съхранява в хладилник. Тук, когато се поръчат ваксините, те имат кратък срок, особено ако пък се отвори една доза, тя е годна около 1 час и примерно 5 или 6 дози, сега ще видим колко ще са от един флакон, говорим за тази, която сега е в момента. Тези 6 човека, примерно, ако не дойде един, просто аз ще трябва да изфърва дозата. Няма как в момента трябва да реагирам до един час да привикам някой, който да е готов веднага да се юрне, да дойде при мен в кабинета, а трябва да ги нареда 6 човека да са готови отвън. Говорите за тази, която в момента е на Pfizer вакцина. Да, да говоря за Pfizer, че тя в рамките на един час след като отворя флакона, не размразяването, там тези етапи са ясни, там вече тя е 5 дни годна и така говоря, вече когато се отвори и се преразпредели в спринцовки, в дози. 5 или 6, и аз да кажа 5 или 6 човека съм извикал и те не дойдат в определения час. Един, ако не дойде, тази доза трябва да е фърва. Което е загуба, защото е безплатно. Да. Безплатно, а тук всъщност губи държавата, груби и някой човек, който иска да си я постави, но и тук е пак логистичния проблем и цялото нещо трябва пак организацията ние да бъдеме. Сега трябва да се сложи 6 човека и един резерва, примерно. Каже, сега да видиш си резерва, ама ако няма, си ходиш. И това не върви. Да, но и много е така нещата, да се, как да ви кажа. Защото е безплатно и защото няма никакво участие и хората си казват... Преобладаващо логистичен ли е проблемът за момент? И не, но и финансовите неща, както вчера се споменаха, тия 10 лева, които ще се дават за определено за вакцинация, не са нещо, което може сериозно финансово, нали... Има два аспекта. Нали. Един вид казва, че да, вие ще ни викате и ще ги слагате, за да печелите. Аз не знам точно къде се намира печалбата, защото не е само вакцинирането, а се извършват около 10 или 12 съпътстващи дейности, освен вакцинацията. Като се започне правене на списъци, транспортиране на ваксините с наш транспорт в хладилни условия, съхранение на ваксината в хладилни условия, охрана на ваксината, защото там, където е ваксината, някой мога да реши, че мога да влезе в този кабинет и да си вземе, защото просто реда му е след 2 месеца и то ще е така. Защото масовия човек, както сте вие в средна възраст без съпътстващи заболявания, ще получите няколко месеца след възрастния на 65, с който ние ще започнем по план на вакциналния щаб. И той ще реши, че може да влезе в кабинета и да си вземе. Аз трябва да осигуря сот охрана. След това трябва да попълни информирано съгласие. Да го, значи, прегледа и самата вакцинация, оставам тя в тия 10 лева. След като бъде вакциниран, трябва да го 15 минути и да го изчакам да видя дали този човек какво ще стане. След това, ако има странични реакции, аз трябва да ги докладвам. След това, ако всичко мине окей, го въвеждам в електронен регистър, през интернет, през специална платформа, данните за кой е вакциниран, кога е вакциниран, с какво е вакциниран в национална платформа. След това, това, което стане от ваксините, спринцовки, игли и така нататък. Трябва да викна фирма, имаме ние договори с такива фирми, с които аз заплащам, които трябва да вземат биологичните продукти, там флакони, спринцовки, каквото е останало и да бъде предадено за унищожение като опасен биологичен отпадък. И всичкото това нещо в рамките се прави на... И цялата организация, освен викането на пациента, значи след като направим списъците в началото, защото няма как да бъде без списъци, защото аз не мога да заведа така, гледайки тавана, да кажа, бе, 20-30 човека ми се обадиха, така по спомен от един не мога. Значи аз трябва след като ги поръчам, аз трябва да ги извикам. Ето тази организация, тук вече е критичен момент, че трябва да се съберат кратно на 5, нали, или на 6, както ще станат най-вероятно дозите, хора и тия хора трябва
телефона аз да им кажа, идваш и аз нямам никакъв инструмент да някой да санкционирам, че не е дошъл и е буквално унищожил една доза ваксина, която пък ще свърши работа на друг човек, който иска. А случва ли се това? Не, не е почнало. Не. Аз говоря всичко, говорим хипотетично. Защото... в деня Хикс, когато започнем ние да ваксинаме. Това защото сред медицинските лица предполагам, че има така достатъчно сериозна дисциплина, за да не се допускат подобни грешки. Тук говоря за масовата ваксинация. Говорим, когато ние започнем като лични, това са дейности, всичко, което ви казвам, което един личен лекар, и то сам. Сега в РЗИ работи екип. Един му ги доставя, един му ги съхранява. Работят трима човека минимум. Вие ще пишете картите за информирано съгласие. Аз ще попълвам талончето за следваща имунизация. Третия човек тук ще вкарва в базата данни в националния регистър. А аз като лекар, който моята работа е за 30 секунди, ще ви ваксинирам. Това е тя най-наресена от всичко. Това отговорност нося аз. Че ако стане нещо, аз нося отговорност, но вие административно логистичната дейност, още трима души ми трябват. Аз съм сам в момента. Всичко това ще правя на едно, като шива. С 3-4 ръце ще трябва всичко да направя сам. В Великобритания увеличиха прозореца на поставянето на двете дози, между двете дози, на 12 седмици. Mm-hmm. Тук как ще бъде според вас и дали при такъв период от 12 седмици, според вас, би могло да има странични ефекти? Те имаха някакви проблеми с производител, доколкото знам, с партидите. Не е проблема, значи британците могат да решат техните здравни власти. Когато решат нашите здравни власти, ние ще го кажем и това ще бъде официално достояние на всички. А не е ли рисковано обаче, защото от компанията Pfizer казаха, че по принцип не би трябвало да се удължава толкова прозорец? Точно така. Значи това, тази отговорност и това, което се направи, това са британските власти. Те са разрешили на тяхна отговорност. И ако някакъв проблем възникне в последствие, те ще носят отговорност съответно. Тъй като ние няма как да знаем, на нас това е едно шише с една течност. Какво има вътре, аз няма как да разбера по никакъв достъпен начин на момента, дали е активна тази ваксина, дали не е целият път на хладилната верига е спазен, дали партидата не е нещо повредено, няма как. Това е една течност. Това е. За мен е видимо нищо друго. Освен ако има някакви, примерно, размътвания, примерно, парцали вътре и нещо видимо с просто око, което аз установя, и тогава мога да спа и трябва да докладвам съответно, че партидата е компрометирана. Но, да кажем, това е най-така грубия случай. А тези финни случаи, които казвате и вие, минал срок и така нататък, това въобще не можем да... И хората как ще реагират, дали ще изградят качествени имунитет, антителата, въобще това нещо само може в клинично проучване да се направи. Възможно ли е според вас, когато първата от двете задължителни ваксини е от една компания поставена, а втората да бъде от друга? Не знам. Аз това, което казвате, е сложно. В момента никой не може да го каже. Аз си мисля, че сега ще почнем кампанията и въпросът е дали тя ще спре някого изобщо. Ако се окаже, че 3 до 6 месеца има напрегнат имунитет, смятате, ние си можем да си минем в една перманентна доживотна кампания, да се казва с ими да се вакцинираме. Като всяка година за грип. Да, защото излизат поредни някакви мутации на вируса. Излизат мутации, а сигурно ли е сред медицинските изследвания до момента, че тези мутации също ще бъдат неутрализирани от ваксините, с които се вакцинират? Това ще го видим. Значи всичко. Каквото е направено, казаха, че срока ще е кратък. До 6 седмици или до 8 ще могат да произведат за нов щам. Тъй като вече технологията е много бързи. Тоест, ако се появи нов и нова ваксина за разновидност, да кажем, или ще бъде комбинирана 2 в 1, или както е сега противогрипната, 4 вируса, примерно, се произведе. Те се актуализират всеки сезон. Правилно ли е според вас организацията първо да се вакцинират медицинските лица? След това учителите? Ими така е цял свят практиката. Сега мисля, че ние не трябва да правим някаква разлика, тъй като в момента, знаете, навсякъде и в цяла Европа 200 000 души не достигат медицински работници, говоря лекари и специалисти по здравни кризи над 200 000, което е огромно и в България е същия проблем. Така че това, което стана и което беше края на ноември, началото на декември, тази криза, това се получи от това, че просто в болниците и не че нямаше легло, защото леглото не лекува, нямаше достатъчно персонал и лекари. Оттам рязко спадане на грижите, на възможността да се грижат и смъртността съответно рязко скочи. Така че трябва да се... Във Великобритания не започнаха ли с възрастните хора? Въпросът ви е философски по-скоро. Защо никой не иска да става лекар от младите ли? То това е въпросът. Защо не иска да учат? Не ги интересува абсолютно тази специалност. Въобще малко хора са... Не, на времето беше много голям интерес, особено след дамската част, нали, от населението, момичетата много... Така сега
им излезаха други специалности, с които с много по-малко отговорност, много по-малко труд и учене, без нощни смени, без отговорности се получава доста по-добро финансово заплащане и те съответно предпочитат съвсем други специалности. Никой не иска да става лекар почти. Мислите ли, че ще се засили интереса към професията, ако се вдигне и доверието към лекарите, каквото може би се случи по време на тази пандемия, както и уважението към тях? Не бих казал. Сега пак отговорностите са доста големи, риска ни е доста голям. Не може да работиме хоум офис, работиме постоянно с болни. Не знам кой или родител, или човек млад би се решил да, примерно, да се жертва по този начин, да го полза роду. Малко са тия хора, нали, да не кажа, че не е много така, като матросовци да застават на амбразурата. Според мен това не е разумно. Доктор Миндов, смятате ли, че имунизацията започна на време? Както в България, така и в Европа, може би? Ми започнахме даже когато доста преди трябваш? Европейски страни. Започнахме аз, доколкото ми информацията от първите сме. Естествено, Израел започнаха преди нас. Само, че никой не го казва това, че Израел май месец поръчаха ваксините и ги платиха на доста по-висока цена, която заплати Европейския съюз. Мисля, че поне два пъти по-висока цена, да не ви излъжа, на зелено, т.е. преди още да е произведена, т.е. още на лаборатория, те я платиха и я получиха съответно първи. За което, естествено, Европейския съюз сега заплащаме с това, че нямаме недостиг. Другите страни също имат недостиг. И Италия, и там има недостиг. Там в момента се кара по същата схема, която се кара и тук за първо лекари, след това домове, възрастни хора и накрая ще останат за по-младите, които вече пък повечето от тях и преборедуваха по една в друга форма. Каква организация в Израел обаче? Еми, там имат също проблеми, там също имат хора, които на религиозна основа не се вакцинират и така не носят маски и там поддържат един така доста така средно-висока, постоянно тлееща заболеваемост, което не могат и те. И те имат проблеми, но пък имат ваксината сега, да кажем, милиони дози, което е те са страна, която могат да си позоват това нещо, но и се вакцинират доста. И в Америка същите неща са. Да поговорим за вашите колеги процента. Имате ли някаква информация какъв е на общо практикуващите лекари, които са преминали през заразата, през вируса? Ими нямаме така. Изследване не е направено. Може би някаква статистика. То, някои от тях са примерно като мене, които не са регистрирани в системата, защото проста причина, че аз когато се разболях декември месец началото, тестовете ми бяха отрицателни. И мина 30-дневния период и направих антителата и всъщност голяма част от хората не могат да се регистрират нито с PCR, нито с антиген, дори да са болни и остават неуточнени. Всъщност антителата показаха за един месец, че съм преболедувал. Макар, че бях доста с висока температура, всички симптоми имах, ама тестът си беше отрицателен. Слава Богу, за няколко дни изглежда най-вероятно съм имал среща с вируса в миналото, защото протича, когато сте вакциниран и срещате с грипния вирус, т.е. за една вечер дигате висока температура, в 30 ви отпадналост, на следващия ден така сте дискомфорт отпадналост, спада температурата и на третия ден вече сте окей. Така протече и при мен, което означава, че се задейства имунния отговор на Т-клетъчно ниво най-вероятно. И аз съм се справил с инфекцията, което една така доста добър късмет, бих казал за мен лично. Защото мои колеги на моята възраст, без съпътстващи заболявания, много тежко го изкараха, да не кажа, и доста от тях вече ги няма. Говорихме с вас в предварителния разговор. Прави ли ви впечатление, че хората продължават да се лекуват на собствена глава, да се самолекуват вкъщи, да пият антибиотици, въпреки всичките призиви на лекарите да не го правят? Те правят всичко, значи всичко, което им каже. Сега Тръмп им каза да пият белина, те почнаха да пият белина. В Америка говоря, не при нас. Тук нищо не им казваме, няма протокол в момента, който е на министерството. Тоест, каквото и да правят и да пият нещо и да не пият нищо, няма лекарство, което е доказателствен клас. Тоест, лекарство, което те казвам, да, това ще те профилактира. И е доказано, проучване, нали, не само и признато от нашите власти, правете го. Примерно един път седмично, един път месечно си слагате някаква инжекция, ще пиете нещо през устата или всеки ден и то ще ви предпази. Всичките неща, които се в момента се препоръчват в ръководствата, все още са в процес на проучване. Включително ивермектина, който някои страни са го признали, но нашата страна не го е признала дори за хуманитарна употреба. Тоест, то е ветеринарно лекарство. За сега само признато при ветеринарната медицина. Другото е, нали, витамин D, витамин C, кварцетин,
мелатонин, витамин D и така нататък. Те се знаят кои са тия неща, но нито едно от тях или комбинация от тях, дори и българския патент, който излезе Банчо, са го направи. Това е просто комбинация от 4 месеца да купуваш 4 хапчета, просто си имаш една таблетка, която улеснява хората сутрин да не разчупват по няколко опаковки и финансово е доста по-изгодно за тях, като профилактика, защото те са едни и същи лекарства и за профилактика, и за лечение, само дозите се различават вече в когато си болен, се качват почти двойно дозите. Но може би в бъдеще някои от тези всичките, които ги изборих, ще влезе в основната схема. Нали? Тоест ще бъде, да, профилактика, почва и толкова милиграма от еди кое си, един път на ден или един път седмично, както го кажат. За сега такова няма. Така че и да пият нещо, и да не пият, но пък антибиотиците, понеже ме попитахте, там е категорично вече, че не трябва да се прави нито кортикостероиди. Значи антибиотика е нещо, което смачко имунната система в един момент. Значи то действа на бактериите, но действа и на добрите бактерии, които в члената флора, членния микробиом, който отговаря за много автоимуни и за цялото състояние на имунната система. Избивайки тия добрите бактерии, ние ставаме в един момент без имунна система. И в един момент, когато се пие антибиотик, в следващия момент ставаме много податливи на всякакви инфекции, включително и вирусни. И затова не трябва да го правим. Значи това е просто психоза, което е, се прави с антибиотиците да се изкупуват. Значи да се изкупува, да се вземе и да си го сложиш в къщи за зор за ман, когато, защото когато се разболееш, не дай се Боже, и се лекуваш домашно и трябва да вземеш един антибиотик, който трябва да обиколиш 10 аптеки, но тези 10 аптеки я го намериш, а не, и ти си болен и заразен, не трябва да го правиш, ти просто трябва да го имаш. Но профилактично не. Значи можеш да го имаш за запас, но и пак това не е добре, защото той се изчерпва, но сега тук не мога да ги упрекна хората, че примерно трябва да имат един, дето се казва, домашна аптечка и ако се наложи поне най-важните неща, витамин, дето, кварцетина, цинка, трябва да го имат по една опаковчица. Еми да, се вика да го почнат, да, за начало. За заболяване, да. Не профилактика. Много ви благодарим, свършени времето, за съжаление, благодарим. Но тема с продължение. Радвам се. Благодарим на господин доктор Миндов, председател на Сдружението на общопрактикуващите лекари у нас. Надяваме се пак да дойдете. А ние продължаваме след малко. Останете с нас. Гледате Healthy Morning. Продължаваме с утрешното предаване на единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Следващият ни гост е доктор Александър Маринов, гастроентеролог. Прекалиха ли хората с храната и алкохола по време на празничните дни и как да изчистим организма си след това? На тези въпроси очакваме отговори от доктор Маринов. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата. Как сте първо? Добре си починах по празниците. Почивах активно. Може би пандемията се отрази така, че имах повече време за семейството. Нещо, което през последните години липсваше, поне при мен. След празниците, в началото на новата година, увеличиха ли се хората с оплаквания, както обикновено се случва? И то обикновено точно такива гастроентерологични. Имаше, от препиване, от преяждане. Имаше един своеобразен бум на такива пациенти точно след новогодишните празници, които са прекали с храненето, с пиенето по време на празниците. Дойдоха доста пациенти и по-голямата част от тях бяха с оплаквания, абдоминални оплаквания, основно с болки в корема, с болки в дясното подребрие. Част от тях имаха наистина подлежащи сериозни заболявания, които установихме. Друга част просто бяха направили диетична грешка по време на празниците, откъдето вероятно това е причината и за оплакванията им. Различно е. Общо взето, когато пациентите стриктно спазват и прекаляват с някакви диетични режими, по някой път това се отразява негативно на самите тях, защото постоянно се притесняват коя храна трябва да ядат, трябва ли да ядат тази храна, не трябва ли. Общо взето това е индивидуално за всеки пациент. Някои храни действат добре на някои пациенти, други не чак толкова. Всичко е индивидуално. Абсолютно всичко е индивидуално. Няма универсален диетичен режим. Разбира се, че при някои пациенти трябва да бъдат избягвани някои храни, както и при пациенти с наднормално тегло и други подлежащи съпътстващи заболявания, някои храни е хубаво да бъдат избягвани. След празниците наблюдавахме една такава тенденция на пациенти с завишен холестерол, с завишени чернодробни показатели. Всичко това вероятно се дължи на преяждането по време на празниците. Само сериозни болки или кризи в момента водят хората при кабинетите ви?
ми наблюдава се, имаше една такава тенденция в началото на пандемията. Тогава хората се страхуваха да идват на лекар. Идваха само с кризисни болки, когато вече не могат да издържат вкъщи. Това до някъде не беше много добре, защото много от заболяванията се пропускат. Някои алармиращи симптоми за сериозни заболявания се пропуснаха в началото на пандемията. Сега напоследък наблюдаваме една тенденция, че пациентите се завърнаха и започнаха да се преглеждат регулярно, а не само при остри болки. Има ли връзка и каква е тя между COVID-19 и стомашно-чревния тракт? Има доказана такава връзка. Пациентите с COVID-19 има описани случаи в литературата с по-голям процент на диарични изхождания, имат диария пациентите. Това, което аз лично наблюдавах, когато лекувах пациенти с COVID, защото ние бяхме в COVID и на ротационен принцип, доста от пациентите имат завишени чернодробни показатели, тези, които са с COVID-инфекция. Друга част, сега дали това се дължи на самия вирус или това се дължи на медикаментите, с които лекуваме вируса, е трудно да бъде казано все още на този етап, но със сигурност COVID-19 засяга и стомашно-чревния тракт. Голям процент от пациентите бяха с диария, с завишени чернодробни показатели. В момента много се говори за това какви биха били трайните последствия от COVID-19, в зависимост от това дали човек го е прекарал по-тежко или по-леко. Вие виждате ли такава връзка при своите пациенти? Към момента трайните последици не могат да бъдат казани. Върху стомашно-чревния тракт конкретно говоря. Има някои пациенти, които трайно завишават чернодробните показатели. До 3-4 месеца след преболедуване чернодробните показатели не могат да влязат в референтни граници. Те първа за напред ще се установява какви са евентуалните последици върху черния дроб в резултат на COVID-19. Кои са състоянията, при които трябва спешно да се потърси лекарска помощ във вашата специалност? В гастроентерологията е трудно пациента сам да одиференцира кое е спешно състояние, но безспорно кървенето от стомашно-чревния тракт, както и острата болка в корема, са спешни състояния, които изискват бърза консултация с лекар. Пожълтяването на кожата, пожълтяването на склерите са друг вид спешни състояния в гастроентерологията, които най-често се дължат на много сериозни заболявания, които се изисква бърза консултация с лекар. Болките в корема могат да бъдат от различно естество. Те могат да бъдат както в резултат на едно безобидно прераздуване на червото от газове, които да предизвикват коликообразна болка. Друга възможност е сериозно подлежащо заболяване на червата, което трябва да бъде диагностицирано и лекувано на време. Може ли да не се стигне до тези сериозни състояния, за които говорите, ако човек ходи на профилактични прегледи, правят ли го достатъчно българите? Разбира се, че профилактичните прегледи са най-доброто нещо, което пациентите могат да направят за себе си. За жалост в България няма утвърдена профилактична програма, и то конкретно за рака, и то за рака на дебелото черво, който е един от основните проблеми в съвременното общество на Запад. Включително и в Щатите има такива профилактични програми, които страшно много, инвестицията в тази профилактична програма страшно много намалява разходите за лечение на пациенти, защото когато пациента има някакъв скринингов метод за диагностика, например на рака на дебелото черво, той би могъл да бъде открит в много по-ранен стадий и съответно напълно излекуван. Добре, всъщност стресът, обездвижването на стомаха и на чревния тракт също са причислявани към основните причинители на по-сериозни проблеми. Това така ли е? Така е. Червата имат собствена нервна система. Тя се влияе от централната нервна система, като съответно стресът и обездвижването биха могли да предизвикат оплаквания от страна на стомашно-чревния тракт. Обездвижването само по себе си води до склонност към наднормално тегло, а затлъстяването от своя страна завишава риска от рак на дебелото черво. Питам ви, защото в момента сме в изолация, всички си стоим повече вкъщи, няма как да не сме се обездвижили кой повече, кой по-малко. Има ли отражение върху вашите пациенти? Имате ли наблюдения? По-скоро стресът и така невъзможност пациентите да извършват нормалните си физически активности и дейности за деня води до повишено, така,
повече оплакване от страна на стомашно-чревния тракт. Но пък плюса на това нещо е, че когато пациента си е повече в къщи, той като че ли има повече време да се поинтересува от самия себе си. Обръща повече внимание на себе си, обръща повече внимание на здравето си. Поне напоследък аз наблюдавам такава позитивна тенденция. Бихте ли казали вашето мнение какво трябва да правят хората и как да се хранят за здрав стомах, здрави черва? Няма универсална, както казах и в началото, диета за даден човек. Винаги избягването, т.е. не избягването, а по-скоро редуцирането на приема на червени меса е позитивно върху за стомашно-чревния тракт, както и приема на повече фибри. Червените меса биха могли да доведат до при самото им разграждане, до увреждане на ДНК на клетката и тази клетка в един момент да започне, би могла да започне да се дели неконтролируемо, което пък от своя страна да повиши риска от рак на дебелото черво. Храната богата на повече фибри се счита, че намалява този риск. А тъй като постоянно си говорим за екохрани, за пречистени храни, все повече хора казват, че имат здравословен начин на хранене, това така ли е наистина? Аз смятам, че напоследък е така. Все повече хора наблюдават. В интерес на истината, те идват на преглед, имайки този еко и био начин на хранене, и отново идват на преглед, но те не идват с такива остри, с тежки симптоми, идват по-скоро, обръщат повече внимание на профилактиката. Един човек, когато е решил, че ще се храни здравословно, ще се храни с биохрани или с пречистени храни, той съответно е помислил за здравето на своя стомашно-чревен тракт. Съответно, той по-навреме би дошъл на един преглед, профилактичен дори да бъде той, за да може да провери всичко наред ли е с неговия стомах. Сега по време на пандемия профилактичните прегледи при вас върват нормално или? Сега по време на пандемия те са редуцирани като обем. Много е трудно да се отдиференцира кога пациента да дойде на профилактичен преглед. Това е работа и на личния лекар, който трябва да насочи пациента, когато той има някакви алармиращи симптоми, за да може той да отиде и да потърси специализирана медицинска помощ. Тоест личните лекари са тези, които трябва да при първата среща с пациента и т.е. понеже те си комуникират по-често с пациента, да насочат пациента кога трябва да потърси специализирана помощ. Вие имате доста опит и в областта на онкологичните заболявания, свързани с стомашно-чревния тракт. Да поговорим малко по-подробно за това. Всяка година на 4 февруари, например, се отбелязва деня за борба с рака и има повече профилактични прегледи. Вие споменахте вече, рака на дебелото черво е сред челните, така сред най-сериозните и най-честите причинители, на втора позиция. И то в световен мащаб, доколкото знам. Да. Той изпреварва по честота някои от другите онкологични заболявания. Все по-често повишава се броя на пациентите с онкологични с рак на дебелото черво. Трудно е да се каже защо е така. Дали защото пациента стана по-информиран, повече започна да си обръща внимание и да идва по-рано за изследвания, или защото самата честота се увеличава. По-скоро съм склонен да мисля, че причината за това е, че пациента идва по-рано на преглед. Той е склонен да си направи необходимите прегледи и изследвания, за да профилактира рака на дебелото черво. Най-често рака на дебелото черво се образува на базата на полипи в дебелото черво. Това са едни малки израстъчета на жаргонен език в дебелото черво, които се образуват там и след години биха могли да се превърнат в рак на дебелото черво. Тези полипи биха могли да бъдат отстранени още преди да са се превърнали в рак, което и след това при едно адекватно проследяване на този пациент, той никога няма да се разболее от рак на дебелото черво. Тоест пациента отишъл на време и провел на време едно скринингово изследване, би могъл да не се разболее от рак. Има ли някакви признаци без провеждането на такъв профилактичен преглед, които биха накарали човек да отиде? Кървенето при ходене по голяма нужда е един от алармиращите симптоми. Най-често пациентите си мислят, че кървят при ходене по голяма нужда от хемороиди.
Дали наистина обаче са хемороиди, това не би могло да бъде казано с обикновен, да кажем, ехографски преглед или с кръвни изследвания. Голяма част от пациентите с онкологични заболявания нямат нито едно отклонение от кръвните показатели при диагностицирането на заболяването. Има си стандарти и алгоритми, кога един пациент трябва да се подложи на дадено изследване и аз лично много държа тези алгоритми да бъдат спазвани. При пациенти, които, например, имат фамилна обремененост, техен родственик има рак на дебелото черво, тяхното първо изследване за това заболяване трябва да бъде доста по-рано, отколкото на другите пациенти, които нямат такава фамилна обремененост. Така че е доста индивидуално и лекарят трябва да посъветва своя пациент дали той има нужда да си направи изследване и какво точно трябва да бъде това изследване. Голяма част от случаите ракът на дебелото черво протича безсимптомно. Това ли е най-масовият случай? Различно е. Обикновено да. Обикновено срещаме пациенти, които поради някакви неспецифични оплаквания са дошли на преглед при нас, обаче те попадат в някаква рискова група. Например, над 55 годишна възраст, имат фамилна обремененост за рак на дебелото черво, имат промяна в ритъма на изхождане, редува се запек или диария, или имат кашеви изхождания, или имат отслабване на тегло, а те се хранят нормално, както са се хранили винаги, но въпреки това слабеят. Това са едни от алармиращите симптоми, които ние обясняваме на пациентите и съветваме пациентите да си направят изследване за дебелото черво. Изследването на дебелото черво се нарича колоноскопия, което така звучи много страшно за пациентите, звучи болезнено, звучи ужасно звучи, обаче реално не е чак толкова ужасно, защото провежда се опойка, безболезнено изследване и смея да твърда вече едно рутинно изследване. Има ли много хора, които се притесняват от него и които го избягват и има ли как да бъде заменено това изследване? Има доста хора, които се притесняват. Масата се притесняват. Рядко съм виждал хора, които да дойдат и да кажат изобщо не се притеснявам от изследването, защото нашия пациент вече е все по-информиран. Той чете, той се интересува, той знае за възможните осложнения. Обикновено осложненията при колоноскопията са изключително редки. Те могат да се случат при увредени пациенти с други съпътстващи заболявания, разбира се, когато спазваме правилната техника на изследване. Колоноскопията е златният стандарт за диагностика на заболяванията на дебелото черво. С колоноскопията можем да отстраним тези полипчета, за които казах преди малко, които биха могли да се превърнат в рак на дебелото черво. Разбира се, че има и други изследвания, има виртуална колоноскопия, има CT ентерография, нали, и други методи за изследване, но те не са толкова надеждни, както е колоноскопията. И не са терапевтични, т.е. при тях можем само да диагностицираме нещо, но да го третираме, защото по време на колоноскопията можем и да третираме със специални допълнителни устройства някои от лезиите в дебелото черво, това с другите изследвания не може да се осъществи. Според световна статистика, поне половината от човечеството има бактерията Helicobacter pylori. Какво трябва да се знае за тази бактерия и как става заразяването? Предава ли се? Бактерията Helicobacter pylori безспорно е широко разпространена. Тя живее в стомаха и една бактерия, която би могла да доведе до язвена болест на стомаха или язвена болест на 12-пръстника. Смята се, че 95% от язвената болест на 12-пръстника се дължи на бактерията. Предава се по фекално-орален механизъм, т.е. с храната. В началото обикновено пациентите, които имат бактерията Helicobacter pylori, имат тежест високо горе в корема, киселини, парене зад гръдната кост и обикновено се изписва една симптоматична терапия на пациентите за намаляване на стомашната киселинност и това се прави масово. Обикновено пациентът има киселини, отива в аптеката, казва, че има киселини и те му дават лекарства за киселини, без да бъде изследвана преди това бактерията. Въпросът е, че част от тези лекарства, които се дават, след това, когато пациента отиде на гастроентеролог и гастроентеролога реши по някои от методите, той има различни методи за изследване на бактерията, след малко ще стане въпрос и за това ще ви разкажа,
тези лекарства, които пациентът е взел преди това, биха могли да дадат фалшиво негативни резултати за бактерията. Тоест, правилният, поне според мен, алгоритъм е първо да се изследва наличието на хеликобактер пилори, ако има бактерия, той да бъде лекуван. И чак то, нали, а не предварително се взимат лекарства за киселини. След като статистиката говори, че поне половината от човечеството има наличието на такава бактерия, вероятно тя не винаги се развива в язва. Има ли хора, които просто живеят с нея без никога да имат осложнения от това? Абсолютно. Има голяма част от случаите не са известни. Пациентите нямат оплаквания от това. Не смятам, че е необходимо да се прави някакъв масов скрининг, кой има хеликобактер и кой няма хеликобактер. Когато пациента има оплаквания от страна на стомаха, тогава е необходимо да бъде търсен и изследван бактерия, за да може да бъде лекуван. А лечението по принцип на хеликобактер напоследък става все по-трудно заради голямата резистентност към антибиотиците. В момента към един от антибиотиците, с които се лекува, има над 50% резистентност. Сега по време на пандемията пациентите изпиха страшно много видове антибиотици за лечение на вирус, който като вирусните инфекции, нали, обикновено не се лекуват с антибиотици. И пациентът идва, той има бактерията Helicobacter pylori, преди това обаче е пил други видове антибиотици за COVID и съответно лечението на Helicobacter става изключително трудно и продължително. Поне отиваме, за съжаление, към края на разговора ни. Какво бихте препоръчали като препарат на билкова основа, който да влияе добре на хората? И също така за детоксикация на организма след празниците, кои храни да се намалят? Аз не бих препоръчал нито един билков препарат, който пациента трябва да приема регулярно, просто защото пациента няма нужда от това. Нашия организъм има собствени механизми, по които той да си набави всички необходими хранителни вещества, за да може да функционира добре. Хубаво е количеството на храна да бъде намалено, да няма преяждане, да имаме повече, по-често хранене през деня, но на по-малки порции и да ограничим приема на солта. Това смятам, че са най-важните така препоръки, които аз мога да дам на пациентите. Много ви благодарим за препоръките за здрави стомах и черва. Доктор Александър Маринов, гастроентеролог, беше в студиото на Healthy Morning. Благодарим ви. Това е и краят на днешното ни сутрешно предаване. Бъдете отново с нас и утре. Приятен ден. Хубав ден.